Хайде, Петя, днес на листчетата има различни бюджети. Стигли едно и да видим какви мебели ще си харесаш. Добре. 25 000! Мога да се развихря. Мисля да започна първо от диваните. Имам повече бюджет, така че ще си избера някой друг. Той е доста удобен. Нещо по-мекичко и по-светло. Това е моят диван. 5139 лева. С такъв бюджет знам точно коя кухня ще избера. Кухня Тоскана. 14 539 лева, но с този бюджет е грехота да пропуснем тази кухня. С такъв бюджет мисля, че мога да си харесам трапезна маса плюс поне 6 стола. Петя, видя ли новата маса? Трапезна маса Монако. Да, вярно. Ето я. Мисля, че е супер. Тук са 4, като сложим още 2 стола. Ще имаме достатъчно бюджет и за още нещо. Коментирай с какъв бюджет искаш да обзаведем следващия път. Тая купа ще влезе в сегашния.